За какво ви идва на маймуната, бе? О, не, почнах да снимам нов клип. Фак, сега трябва да качвам тази версия, пак новата. В смисъл трябва да качвам все още един клип. Ай, няма нищо, кача 2 клипа. Смених името от тази страна, защото от тази страна има по-малко такова. Какво с това? Дун, горила. Здравейте, това е втората част на моя клип за Страйф с Дейвид. Ще ви оставиме... Аз съм по-бърз. Да. Ще оставим линкове ще оставим долу в описанието на нашите линкове към Facebook. И на Дейвид, и на мен. Ще оставя линкове към неговия канал, ако си направи за Бога. Дайте палци нагоре. Абонирайте се и мога да направя още някакво. Ако ви е харесало клипчето и може да очаквате скоро някакво клипче. Обаче не го ви казвам на коя игра. Да, ще не съм сигурен. Тъй като още е в процес на мислене. Факс. Мог се умира. Минервас. Дилема. Няма дилема, брат. Дилема. Дабл кил. Да, дабл кил. Успехна ми се късмета. Обичам те горилке. Горилке. Джай, я малко му се умира. Взимай там яйца, съм ти наслепил. Ти само едно послушай. Айде, гъгъл от нас. И до описание ще оставим клипът на... Ще оставим част първа. И в част първа ще оставим до описанието на част втора, която ще завършим. GG на всички! Обичам ви! YouTube! Само така! И скоро очаквайте ново клипче от нас и да, това от нас. И до скоро!